Диапазонек. Ало, къде си? Щяхме да се виждаме. Цял ден не ми звъниш, не ми отговаряш. Какво става? Ти да не си ми баща. Отчет ли да ти давам? Не знам с кое съм заслужил това да се отнасяш така с мен, но не го заслужавам. Нямаш ли си други неща за вършене? Приятели? Или и на тях им е писнало от теб? Хайде, стигни се малко. С това поведение наистина заслужаваш друго. Не това. Ами аз не заслужавам това, заслужавам друго в любовта и не само. Но внимавай да не ти се сбъдне, че тогава... Какво тогава? Тогава ще ти се плаче, мила моя. Давай дръж се с мене грубо, за това, че обичам те така. И пак кажи, че нещо друго в любовта заслужаваш ти, ако чуе Бог молбите ти. Ще има по цяла мощ до неби да гориш и от Бога да не можеш да заспиш. И телефони има да разбиваш от предателства, рани да броиш. Чули, ще има в собствените си сълзи да плуваш, от параноии и от паника да псуваш. Кълнат ти се не си го пожелаваш, много ще боли, ако си скъп, то ти заслужаваш си. Приятели с години бих гърба само с теб да съм. И пак не ме цени, кажи, че друго в любовта заслужаваш ти, ако чуе Бог молбите ти. Те има по цяла мощ до неби да гориш и от Бога да не можеш да заспиш. И телефони има да разбиваш от предателства, рани да броиш. Чули, ще има в собствените си сълзи да плуваш, от параноии и паника да псуваш. Кълна ти се не си го пожелаваш, много ще боли, ако си скъп, то ти заслужаваш си. Цяла мощ до неби да гориш и от Бога да не можеш да заспиш.
Ti telefoni ima da razbivaš od predateljstva. Rani da brojiš, Đuli. Ще имам собствените си сълзи да плуваш. От параної и от паника да псуваш. Кълна ти се не си го пожелаваш. Много ще боли, ако си скръваш.